И здравейте хора, аз съм Неконда Есено. Тук сме с поредния епизод на Minecraft Survivor Minigames. Добре. Сега, великата битка предстои. Да бегам. Трябва да бегам. Готов да победя. Не хайдете. Окей. Имам 10 секунди. Не, давай. 6. Добре. Ще успея. Аз мога да успея. Аз не мога да успея. Thank you.
patru. Има чест, който е пълен. Само за там ще се пресрещна, за това по-добре не е малко. Мене ще пиеш, с кой се заяждаш? Обихаме. Ми хора, до тук ще приключим с този епизод. Надявам се те да ви е харесал. Ако е така, кликайте лайк бутона, абонирайте се за канала ми. Напишете, ако искате, по един коментар. И благодаря за гледането. Бай-бай.